Айде на бас, че не можеш да обработваш видео на Витошка. Кой не може, бе? Гледай какво става. Взехме бюрото от офиса, качихме се, аре се научиха едно момиче го обработва. В смисъл има си проект в Premiere Pro на твое име. Минахме през метрото и бам на Витошка. Първо, клавиатурката, мишчицата, цак, нагласяме си стойката и макабата. Чакай, айде, имаме ток! Можеш ли да едитваш? Аре, ела, брат! Ела те всички, бе, няма грижи. Номер едно, супер важно ви е да са ви подредени всякакви кадри. Тук съм си направил една специална папка, как да ти е подредено всичко. Има принципно два начина да се кътва. Има един бълъжки, има и един тарикатски. Ако си тарикати, ако използваш моите шорткъти, виждаш ли тази синя линейка? Като цъкна всичко при нея се трие, гледай сега. Бам! Цъкаш Q и всичко след това се трие. Ти режеш така цак, цак, виждаш колко бързо става. Изобщо не е сложно, само един английски желание ти трябва, брат. Напиши ми в коментарите кое да е следващото място.